Здравейте, аз съм Гергана Даниелова Чубанова. И сега... Аз съм Гергана Даниелова Чубанова. И сега ще приказваме... Какво ще приказваме? Значи, реално политиката в България е много зле. Беше Николай Денков, но Николай Денков беше коалиционен партньор с по-точно с ГЕРБ и с ДПС. Обаче ДПС участва в всички партии, е коалиция. Да ти кажа, продължаваме промяната какво означава? Продължаваме промяната означава паразитна партия. ДПС означава държавно паразитно съотношение. БСП означава българска старческа партия.